Ето се снимам. Здравейте, хора! Днес с моят братовчет Мартин Калковски. Аз преди малко снимах клип, ще го кача също него. Сега ще играем Friendly Battle Challenge. Draft Challenge. Ай, приемай. Не казвай, Мартин. О, задължително. Отново. Дай виж, сега ще покажа какво ми се падна. Само да ми се вземе да летели. Тя е готова. Това ми се падна пич. Само това беше. Пак без Legendary ще бия. Аз съм играл по-силно. Което е по-силно? Рокета. Ага, тук много сгради имаш. Сега ще взема само с ракети, нали знаеш? Малко ти пече тук, ги залазне! Ще ми вземеш тук. Няма сега, тук се вземам пречето. За секунди го победи. Не победи ме, браво на теб. Не вземеш ми една футболка. И сега ще взема. Сега ти пращам. Не, аз защото искам да се биеме на някоя друга арена. Аре малко на моята арена, бе. Аре. Сега ще пратя покана на Спел Валя и чули. Приеми. Мраза те. Секутура. Дам ти по-скъпото. Вземи летките. О, задължително. И до тук е леко. Не знам, какво да избера, айс Wizard или Zap. Трябваше айс Wizard. Ще заплизе. Не, айс Wizard. Баш съм на пета арена. На пета арена се среща айс Wizard. И Роял Джанта! Или ти не знаеш ли? Ба Джанта. Детска си ти. Бах ти ми за... добре. Знаеш ли, що ти трябва да е? Що? Като ми е скъпа карта, само ще си изкажа, че лексира. Аз пускам 2 джайанта и един. Мечтай си.
Това си идиота, вземете тук убият. Браво на голема, че дръпна лъче към ракетите, иначе нямаше да цела. Да ми беше дала голема идиот. И Роял Джаната ми пусна, добре, аз ще пусна рокет. Ей, искам, вземи ми тауъра, бе, тапана. Искам да ми вземеш тауъра. Ще станеш в твоята арена и ще вкара в моя план. Чули? Приемай. Окей. И падне ми да далече. Това ми дадоха Ice Wizard и Zap да избирам. Мен попадна. Трябваше този път Запа да избера. Ето ти дам на това Ice Wizard. Да си. И принцеса имаш мазник. Аз или ти? Имаш... Ти си взел принцесата. Тя получава какво ще ми направи за мен. Направо много нещо. Пак невероятните питагуарки си гърд си взел. Принц умира. Принц или принцес? Двете умират. Моята за принцеска. Да. Щото от запа не умира. Аз спомням, бе. Изплаших ли те, бе? Изплаших ли те? Не. Всичко. Майко, колко легендари имаш, бе, тапанар? Нещо той. Сега ти ги броя. Една. Две. Три легендари има. Три легендари. Дрейнс. Забавен когда видели как казал Дрейнс. Оу! Дай ме сюда свизерте от тук. Let's go. Ау, как ги пребил. Виж аз какво Вие излегате принцес. Мразате! Знаеш, че аз съм казал повече животни колата, нали? Аз не мога да стигна до плата. Аз нямам атакуваща карта, освен мини-пеката. Тя не може да плата да стигне. Като каската.
ти може да не стигнеш до края. И нямам карта подходяща за това нещо. Това се откажи, няма се не са. Аз никой не се отказвам. Ох, това ще да много хоче в главата и се. No lighting. Тъкмо перфектно. Всички на едно място са ми се събрали. Само Не! Аха. Това се дух. Ето аз да не чувам жени скелета. Айде. И един път да беше ударил човек. Сега ще го пренасочим тук. Не натам бе, идиот! Къде си сигурен, че ще ме победиш? Тъпа е спирит. Мисля, че поне не удари пеката с бързина. Пренасочим. Не натам бе! Баси идиота, баси нещо. Браво, добър си. Си загубил форма. Добре, аз съм перфектен. Не, перфектно. Майко, 57 секунди, ако целява. Ще баси чудото. О, ще те бия! Ще те бия! Телефона ми зацепи! О! Телефона ми зацепи този път, за да победиш ти! Си късметлията! Пичове. Той е слабак. Не, просто имаш късмет. Видели? Айде, само оправдания. Само оправдания. Да ми зацепи, даже ти го виде. Добре, хора, ще направим още една битка и ще приключим до тук клипа. Даже няма правим още битки. Надявам се да ви е харесало. Чао и до нови срещи. Не забравяйте да се абонирате, да харесате и да коментирате. Довиждане.